Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, отново е петък и е време за кратки страшни филми номер 28. Време е да разпуснем, да си починем и да сменим няколко чифтагащи в компанията на вашите предложения на интересни и готини страшни филмчета. Преди да започна, искам да ви предупредя, както няколко пъти правя в предните такива видеа. Ако се чудите защо в някакъв момент от някое такова видео примерно няма изобщо звук или примерно не ви се отваря от телефон или ви дава някаква грешка на компютъра, ако го гледате извън България, имайте в предвид, че по принцип това, което правя, не е много окей за правилата на YouTube, тъй като гледам чужди видеа, което по принцип нямам право да го правя, и заради това огромна част от каналите, от които гледам, въпреки че се опитвам да слагам в описанието един вид малко или много да им направя някаква реклама, все пак те се оплакват от това нещо и ми създават някакви проблеми, за които за момента съм сметнал, че не е толкова страшно, за да спираме изцяло поредицата, но просто искам да ви го споделя, за да не се чуете, защото много често хора ми пишат, код се някаква част от видеото няма звук, код се не мога да отворя видеото от телефон. За съжаление, това е. Сега, благодаря изключително много на всеки един от вас, който е тук, пожелавам ви една прекрасна петък вечер и един супер готин уикенд и дано днеска да попаднем на готини видеа. Директно започваме от Филип Атанасов с 4-минутно видео. Don't blink. Това ми е познато. Чакайте само. Ей, 720p вече не е. Гледали сме го това? Сме ли го гледали? Къв си ти, бе, маняк? Ай, това някакво се случва посред бял ден. Вижте, това е като някаква снимка то. Ой, Саша е много близко вече. This cloud I'm looking at right now looks just like a penis. What? Where? Aw, damn. I know, right? It's huge! Alright, I'll be over there in a second. I'll talk to you in a minute. Shit. What the fuck? What's up, bro? Къде е моя другарчето? Earth to Allen. Hey, a little harsh there, buddy. It's whatever you do, don't. Hey, look, who's that guy over there? Hey, is that your side piece? No! Every time I blink, it gets closer. Whoa. Alright, so I'm gonna head on inside. No, don't look away! Why? Did he not get closer? Nah, weirdo's been standing there ever since I got here. So long as one of us is looking at it, we're safe. Okay. Quick, look at it. And whatever you do... Talking of no такива видеа. Hurting my eye. It's okay, just give me one more second. На смени. Тук добре дошли в мигането на смени. Go ahead whenever you want, my eyes are already closed. What? You said give it one more second. Idiot, that was a figure of speech. Yeah, I don't really know what that means. Добре, са то къде? Only one thing to do. We fight it. What? We fight this son of a bitch to the death. To the death? To the death. This thing obviously has some kind of supernatural powers beyond our understanding. I do not think... Абе... Don't worry. Дори да има някакви супер сили, един сатър... You got a knife! Винаги ще е по-добър. Oh wait, no. Actually, I think I left it in my bathroom. Why was it in your bathroom? What are you doing there? Защо си оставаш нож в банята? Off track, let's figure out how to get out of this. How close is he? You don't know? Nah. Open your eyes. No thanks. I kind of like the darkness. We've really got to work on you if we get out of this. True. Let's both open our eyes at the same time. Okay. One. Two. Three. Сега няма да го има, нали? Where is it? I don't know. It really means a lot to me that you actually opened your eyes and you didn't try to double cross me. You know, you were really great. What? Okay, don't freak out. Don't tell me not to freak out! You tell someone not to freak out, they freak out! Maybe right behind you. Maybe? What? Look for yourself.
Между другото, аз очаквах, че един от двамата няма да си отвори очите. Къде е сега Шонева? Шонева питат нещо. Ти що са двамата в леглото, бе? Добре, това е било сън. А що това е случило, чува? Бати, какво е това видео, бе? И какво не е в стаята срещу леглото ли, какво? Добре, защо не го питат нещо, бе? What the fuck? Е, what the fuck, това видео е по-скоро някакъв майтап, отколкото някакво страшно видео. Не е точно крипи, по-скоро е гадория. Оф, не ми се гледат гадории. Предпочитам да е нещо страшно. Видеото е кратко. Айде. 5-minute dating. Welcome everyone to 5-minute dating. I hope that tonight many of you will finally meet your soulmates. Та вече ми изглежда доста притеснително. Oh, hello. Sorry, I'm a bit late. Okay. Кой ще иска с това да се справи дейтинг? Неречни часовни. So, Emily, it's a pleasure to meet you. Just don't say anything, okay? Let's not make this any more difficult than it needs to be. Okay. What happened to your face? Oh, it's quite a funny story, actually. You don't have to be afraid. I'm truly quite harmless. Маска, ти не си особено симпатична. Why do people call you Slash? Well, probably due to the way my face looks. It's quite hideous, really. Poor. No. Какво беше на тази? Yeah, whatever. Fantastic setup for this dating service, wouldn't you agree? I don't know, you're not really my type. It's just your face. It's so... Какво значи so? По-скоро е преживял нещо. А? А тя има междуто. Такива тумори. I'm Sarah. Well, hello, Sarah. So, what do you do for a living? Oh, I'm a kindergarten teacher. That's quite lovely. And do you... Oh, your eye... Oh, excuse me, I'm so sorry. It's okay, sometimes it happens to me. Sometimes. Давате, тук е някакви вече на първата среща и се плющиме на масата. Сега дава трета маса и някакви са... Уоу. Какво той ще се тръгва? What's wrong? Oh, sorry, I was just looking at my... I guess I'm not really what people expect at these things. I know той не. Hideous, okay. Sarah, I don't think you're hideous. I think you're beautiful. I think you're beautiful too. Sarah, would you like to come over for dinner tonight? Много романтично стана тук, извиняш. Брат, какво е това?
О, ма гъд, то ги изяжда ли? Брат. Красимир Маринов мисля, че петък е перфектна дата. Благодаря, филм Пърта. Така, нещо кратко от мен. О, тук имаме доста предложения. Кист. Тук някой разфасова на някакви трупове ли? Не, брат. Сигурност не говори много. It's just fine with me. Guess I'll be the one doing the talking. То само на мен ли ми се струва някакъв притеснителен? Някакво откаченяче. My, my. What big eyes you have, my dear. Брат. What the fuck? They found you at the bottom of a lake. You drowned. Your lungs filled with the water and mud. What were you doing down there? Едва ли е отишла на разходка до дъното на езерото, маняк? Добре, а той за да е гримиране, трябва ли да я почисти, смисъл? What the fuck? Ба, то е някакъв некрофил ли, бе? Young people, kids, even babies. People that are torn in half, all cut up, missing limbs. Но се радвам, бата, че имаш толкова опит. Not you. You're easy. Just a couple touch-ups and... Voila. You're done. Как ще е дън, бе? То, кво му е, бе? Кво ти е, бе, братле? Кво ти е, бе, братле? Това е някакъв некрофил. Ким чувства, че сега ще се откъсне някаква парче коса от нея, разбира си. Бате, мене ми става гадно. Моля ти се. Моля ти се, братле. Моля ти се, отиде да се прегледаш по метило. Силно се радвам, че най-накрая ще се заловим с работа. Той измива, не па се избърсва и него с това сек. Let's seal up those lips so you can't kiss and tell, darling. Залепвай устните. Да, всъщност, защото те починалите им се отваря устата. Защото нямат мускули. Sweet dreams, beautiful. Бате, може да е била beautiful някога, но след като е прекарала известно време на дъното, на някакво езеро, само beautiful не е, маняк. Само beautiful не е. Малко се успокоих. Oh shit. Хо-хо! Това сега ще излезе, нали?
брат затворил с някакви много сериозни врати. Чака с някакви катинари, но... То поне си има сатъри. Няма да се притесняваме за него. Но това не е нормално, май мен. Това не е нормално. Сега ще вдигне това и ще каже: какво става, красавице? И това просто... просто... О, не, Саша, излезе. О! А, са? Красавица ли е? Красавица ли е, братле? Красавица ли е? Това ми е коментар към това видео само. Така, никога да ги зарежим. Ако ни харесат, пак ще предложа. Добре, дайте да видиме. Че им чуш, че вече трудно се намират някакви готини. Ако първото е готино, ще изгледаме и други. Расп. Това сме го гледали. Да. Това сме го гледали. Добре, че видим това. Брат, това ми щупи ухото! И това сме го гледали. С тия двамата. Добре. Това. И това сме го гледали. Добре, Monster Ball, мерси много. Братле, ама всичките сме ги гледали вече. Ето и моето предложение. Той има две части. Ето първата. Мисля, че си гледал първото. А, добре, тогава дай да гледам второто. Щом сме гледали първото. Не, криптиви. Предложение според мен ще ти хареса. Така. И всъщност после имаме тук други. Я да видим. Така. Това е само 2 минути и 44. Оф, и това сме го гледали. Това с една жена, нали? Да. Брат, аз съм гледал вече всичко. Добре, дай да видим Бисер Вуров. Other side of the box. Това мисля, че не сме го гледали. Трябва да се направя чечин. Направете си вие. Дайте пауза и отидете да вземете нещо приятно за хапване и за пиво. Тие са някакви ултимативните перфекционисти в готвенето, майка. I mean, all 2 inches of me anyway. Oh, God. Well, it's not a bad 2, I guess. Maybe 2.5? Do I hear 3? You're getting me wet. Yeah, but I want to hear. No, Jesus, you're getting me wet. Oh. All right, I'll get the door. You save the sauce. Oh, shit. What? It's Sean. Equal. What is he doing here? I don't know. Oh, I really don't want to see him right now. Well, Sean, maybe be his brother. I got it. Sean? Long time, man. Good to see you. Hey, Ben. This is a bad time. No, I was just
No. Yeah, sorry, do you want to come in? Yeah, sure, that'd be great, thanks. Грамофонче. Като бях малък, слушах приказки на грамофон. Oh. Oh. This is a nice place. Oh, thanks. Yeah. Where are you at now? Same place. Oh, cool. Той носи коледен подарък. Видяхме ухата, явно е коледа. I'm really sorry everything went down before. Oh, no, you know, it's water under the bridge. Is she here? Oh, no, she's at her parents' house right now. She's decorating. What? Защо не му каза? Great. Защо не му каза, че тя е в кухнята, ме? Look, I just want to give you this. Sean, you... Can I get you a drink or something? Oh, no, I'm fine. Та кутия според мен е някакво отмъщение, а? Okay. Yeah. Yes. Can you just do me a favor though? Yeah, of course. Can you open it? Yeah, of course, man. Let's open it. And I'll open the box first. The card will make sense after. Що какво става? Черно. Но то е някакво много черно. Такъв толкова черно, че не виждаш. I don't get it. Is it supposed to... Sean? I'm sorry, I gotta go. Бате, вижте какво е черно. What happened? He left. What's that? A box. Well, no shit. Ben? Не, със същия свет нищо няма да има нищо, няма да се вижда вътре, сигурно. Да. Това от тия неща, между другото, то материал, който е 100% черен и не отразява абсолютно нищо. Има такъв материал, между другото, е доста интересен. Аз мислех да си поръчам и да направя някакво анбоксинг видео. Well, that's odd. No kidding. По-добре не бъркайте вътре, само това ще ви кажа. Не, брат. Аз бих пробвал с някаква моторна резачка да бръкна. There was a card. А това видео много ми допада за момент. Dear Ben, I'm sorry about everything before and everything now, but I had to give it to someone. I don't have it all figured out, but I know it can't move while you're watching. Whatever you do, don't take your eyes off of it. It wants you to look away. Кафетове, брат! Къв стил има някак. Мале брат, това е доста добро филм. Със сигурно като погледа настрани, и той ще почне да излиза ли какво? Но той не мога да излезне. Те ремената му не мога да излезне. Но аз ще му изключа на телефона. I don't know what this thing is that you gave me here, but call me back now. Той е някакъв потния, бат. Потнягът. Why is it looking at you like that? I don't know.
don't know. Call him again. Е, изключи му телефона, какво значи call him again? Hey, this is Sean. Leave a message. What do you think it wants? I said I don't know. Why is it looking at you like that? Sean. Hey, it's Ben. Look, call me back. Just... Now. What? Той ми повтаря гласовете. Рейчел. О, нещо и става и на нея. Рейчел, всичко наред ли е моето дете? We can't. We're not supposed to look away from it. What happens if we do? That's what we need to find out. Hey. Just for a second. Okay. We need to know what we're dealing with. On the count of three. One, two, three. Казвам ви, то ще излиза, брат. Could have been worse. What? То ще излиза. Sorry. I'm sorry, I gotta go. Just Ben. Don't let him leave the house. Can't move as long as you're looking at it, right? That's what it says? Yeah. Добряко. I don't know why he did this, but I'm gonna find out. Ако отидем гледайки го над някакъв мост. Бата, как? Какво значи хармлес? Това е някаква кутия, откато излиза някакъв човек. What the fuck? Харесва ми подхода. Но, аз предлагам да отидем над някакъв мост. И както го гледаме, да го пуснем от моста, кутията. Той дори да излезе. Not let you leave the house, that's exactly what it wants. Just be quick. Real quick. Hey, this is Sean. Leave a message. Котата отива да го търси, като се върне, сигурно ще е някаква свинщина. Answer the phone. Добре, смисъл, това винаги ми... Винаги ми е било много странно с тия съобщения. What are you talking about? Sean, why haven't you been answering? What did you just say? Why haven't you been answering the phone? No, you just said it told us what I said. Yeah, it spoke. Or echoed. It told us what you said. What I said? What do you mean? Who's us? Oh, come on, about me not leaving the house. Ben, I didn't tell it to do anything. I didn't even know it could speak. Sean, what's going on? Ben, it's lying to you. I don't know why, but it lied to you. Why did you give this to us? Us, you keep saying us. Who's us? Us, man, me and Rachel. She was at the house. Ben, where are you right now? I'm coming to you. No. You have to keep your eyes on it. I know. Rachel's watching it. No, Ben, you, God damn it, I gave it to you. You have to keep your fucking eyes on it. Can I stop doing it, Rachel, in the fillet? Don't you go back there. Отиваме и Рейчел е нарязана на филенце. Сега няма да има никой тук, нито тия, ни Рейчел. Или Рейчел на филет. Уху!
Някой се е напикал ли? Речел се е напикала и оставила ножа. Добре, някакво друго копче за лампата няма ли в тази къща? Давайте, естествено, че ще проверим в мазето. Хо-хо! Това толкова спокойно никога не е на добре. Нещо зад него ли стана? Маняк, вземи някакво оръжие. Какво? Защо в мазето е някаква спалня? Какво е шпаната му? А, някой се къпе ли? Добре, що не питаш пак къде е? Речо! Къде си, Майна? Не, никой не се къпе, Маймен. Или някой се е изкъпал? О, брат. О, брат. Тук сега трябва да го отваряш това с сатъри. Какво става? Са вратата ще затвори, не? Потния чичо. Какви сте вие, бе, маняци? Всички са потни. А явно нещо ги трапва в кутията. И те почват да излизат от банята. В момента, в който... Ето го и то. Ти е с още по-близко. Защо си дигнал ръцете? Ако погледнеш към тях, той загася лампата. Отиди го прегърни, бе! Уо, това беше топ! Това беше топ! Много ми хареса. Добре, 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 добре. Айде. Бисере, пръскаш, майка. Последния сеанс. Айде. Айде да си направим едно сеансче. Мале, тоя филм предния беше много добър. И това точно, че не обясни какво става. Как с кой? С баба ти Елена? С кой си говори? There's a man floating above us. Какво? I don't see a man. But I believe you. Just close your eyes and I'll protect you. You promise? Promise? Тя вече е голяма. Някакво... Ето го сега нещото. I can feel her presence. We must do it tonight. Тя си говори с духове. Oh, and payment is up front. We'll get that early. She's looking for something. Come on.
Ма тука се ме някъде в миналото се едно. А предното не беше, или поне на мен не ми направи впечатление, като бяха деца да е в миналото. Някаква схема има. О, видиш ли, че са някой в отражението. Криеш се там, нали? Аз пък имам базука. Stop. Wait. This means a lot to us. Ever since Marybeth's death, things just... Виж какво обясни, че има някакви свинариуми в къщата. Това е това мечето, което беше до леглото. Грейс. Something's not right. I just want to talk to their daughter. No. You don't understand. It's like there's something rotting inside the house. Like a smell that won't leave. It just gets worse and worse and... Okay, okay, Anna. If we back out now, people will think we're frauds. Whatever's in this house could kill us. Обясни. Тя явно е безстрашна. Тъй сега ще извади сатър. We've been doing this since we were kids. We can't stop now. We don't know anything else. All you care about is money. Искаш да изкарваме пачки от това, че съм медиум. I am protecting you. Please, Chris. Само че тя не е медиум, а тук е само другата. If you leave now, you have nothing. No money, nowhere to go, and no family. Тего. Манипулира я тази. Мръсница. Добре, бе, като я защитаваш, извади сатъра. Бате, направо настръхнах. Какъв то глас, бе? Мэри Бет? Is that you? Мале, брат, какъв беше то глас, бе? Какво? Give me your sisters, гащи? Is everything okay? Where do these stairs lead? Mary's room. Що има някакъв? Don't mind me asking. How did Mary die? Баща и нещо е направил според мене. She was in her room playing. And suddenly she was on the ground. Според мен баща я е убил. Какво има на паркета? Трябва да го циклиме. Okay. Let's do this. Нещо съмнително да е направил това баща според мен, или някой друг мъж. И майката може пък да не знае дори. Аз имам подобна свещ по големина, само че със словото ново. In order for this to work, we must open our souls to the dead. Сега го чуваме пак този глас. We cherish the light within us. And reject the evil that lies without. God, let us follow your divine plan
Amen. Amen. Mary Beth, are you among us? Са дали не аз чува не глас пак? Mary Beth! Тя се пренася някъде. Тя вижда в някакво друго измерение, та. Така, оле-ле, тук също има нещо. Това е тази чернотия. Мери ме прощава! What's your name, little girl? Mary Beth. Така. Mary Beth, why do you remain in this house? Because he keeps me here. What does she mean? I don't know. Who keeps you here? The thin man. The thin man? Anna? What's going on? Anna! Anna! Help me. Ой, виж очите им. На траскват така ръцете. Може па да не е бащата. Мога да има нещо друго. Много мистериозно ми е. Тук в тази стая. Това, това явно не е на стая всъщност. Ще не ли така каза майка? Уоу, това прилича на тяхната стая. This is my room. Тя изчезна. Mary Beth? Close your eyes and I'll protect you. Това е доста съмнително. I promise. Това е драскала тук да излезе. Те се е държали затворена. He wanted to find you. А това е он от нейното детство явно. Същият мъж от тя, нали кажа, има някакъв мъж на тавана. He made me do it. Къв си ти е?
Добре, това, това винаги е най-кофти вариант, разбираш? Защото като се покриеш с нещо, ти нищо не виждаш, бате, и отвънка мога да има свинариуми. Този глас е доста свински. Има ли човек на тавана? Явно не е добра работата. Сестра я манипулира цял живот. Но... Защо трябва да има калцонта? She's happy. She's in heaven. She just wanted to make sure you guys are okay and tell you that she loves you. Isn't that right, Grace? А сестра е? Oh my God. Exactly right, Anna. Thank you. Oh. Брат! И това, това е последния сеанс. О, гъд! Това беше много добро! И как се завъртяха нещата и преди години... Значи всъщност сестра изобщо няма пази. Но, да, значи започнахме, бих казал, с доста слаби филмчета, но завършихме. Последните две бяха много, много найс. И да, благодаря на всеки един от вас, който остана до края. Наистина пожелавам ви една прекрасна петък вечер и един супер готен уикенд. Ако сте си скефили на видеото, цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И ще се видим скоро, другия петък, с още кратки страшни филми. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво, машини.